В рамките на няколко дни Детска градина Здравец е домакин на работна среща по проект Образованието в детската градина във всички перспективи по програма Еразъм Плюс, по който работи вече в продължение на една година. Проектът е създаден в сътрудничество между детски градини от Литва, Испания, Италия, Турция с цел адаптиране на децата към уменията, необходими за успех през 21 век, за да придобият необходимата гъвкавост за лесно адаптиране към променящите се технологии. Още за проекта слушаме директорът на детската градина в Казанлък Митра Николова и координаторът от Литва Раса Плиниения. Вече осъществихме няколко срещи и наблюдавахме в Испания включващото, както там го наричат или както при нас се нарича приобщаващо образование за деца с по-различни потребности или деца, които имат проблеми с слуха, с говора, и там на място видяхме как се умяват с специалисти да помогнат на тези деца да се включат в образованието в детската градина. В Италия наблюдавахме валдорфската система, която има своите плюсови и минуси, които ние ще обсъдим и ще преценим какво можем да включим в новата си програма, която ще създадем при нас. В една от групите работим от дълго време по системата Реджо Емилио, където всички знаят, че третият учител е природата и че едни продължителни проекти, които децата осъществяват, водят до разглеждане, обсъждане, извеждане на изводи, изобщо карат децата да мислят. Това, което ни предстои, е да посетим Литва, където ще наблюдаваме програмата Мария Монтесори. И нашата огромна задача, важна задача за децата в детските градини е да извлечем най-доброто от тези няколко програми за тяхното прилагане и за тяхното развитие. Видяхме много неща тук в България, направихме много снимки на децата, които ще приложим в Литва. Най-много ни впечатли визитата в училище, където ни представиха програмата Мозабук, която е много интересна за всички колеги от цяла Европа, не само за нас. И интересна с това, че е направена от най-малките деца до най-големите деца, може да се ползва тази програма. Обещаха ми госпожа Николова да ми даде връзка с тази програма, как да я използваме и ние в нашата работа. С помощта на проекта се наблюдава реализирането на цялата учебна програма в реалната и среда. Търсят се резултати, сравняват се, комбинират се, като ще бъде потърсено мнението на учителите, родителите и ще бъде създадена нова методология, а всяко партньорско училище и градина ще разработи и утвърди свой собствен иновативен учебен план. Проектът е иновативен, тъй като директно ще бъдат създадени нов подход и нова учебна програма.